Здравейте, аз съм Мартина Маринова. Днес ще посетим Сопот, Карлово и Калофер и къщата на Иван Вазов и Васил Левски. Заповядайте с нас. Нашето пътешествие започна, когато след двудневен престой в София решихме да се преберем в Бургас през подбалканския път, за да посетим Карлово и Калофер. Пътят е приятен за пътуване и с прекрасни пейзажи, за разлика от скучната магистрала, която на всичкото отгоре е осеяна с дупки и неравности. Минахме през Златица, Пирдоп и други интересни градчета и села, докато стигнахме в Сопот. Той е подбалкански град от южната страна на Стара планина, който е част от област Пловдив. За всеки е известно, че това е родният град на поета и редолюбец Иван Вазов. Още в началото на разходката ни, пресичайки главния път в центъра, се натъкнахме на два паметника, разположени един до друг. Това бяха паметниците на генерал-лейтенант Владимир Вазов и генерал-лейтенант Георги Вазов. Като едни видни туристи се насочихме към къщата музей на Иван Вазов, без да предполагаме къде се намира, разбира се. Разгледахме музея, като си взехме магнити за спомен, както и марки с печат в колекционерската си книжка 100 национални туристически обекта. Срещу къщата на Иван Вазов в центъра на площада се извисява и паметника на писателя. Не можахме да му направим добри кадри, тъй като площада беше в ремонт. Голямо впечатление ни направи надписа "Аз съм българче", като се извисяваше от най-близкия връх до града и се виждаше от почти всяка точка. Решихме да се изкачим и да го видим от по-близо. Тръгнахме натам, но по пътя попаднахме на паметник на Левски, който беше окичен с венци и цветя, тъй като предния ден беше 19 февруари и му беше отдадена почет. След като се поклонихме на дякона, тръгнахме към големия надпис. Надписът "Аз съм българче" за първи път го видях в музикалното видео на рапъра Боби Кинта. Кой съм аз? Аз съм българче, аз съм българче, тракийско момче. Горе ни се откри приказна гледка над града, която не ни пускаше да си ходим. Борехме се с времето и се наложи бързо да се насочим към следващата дестинация. Само на 4-5 км източно от Сопот се намира и родния град на Васил Левски – Карлово. Основната ни цел беше да посетим неговата родна къща-музей. Там отново се снабдихме с печати и марки за туристическата книжка. Разгледахме къщата и експозиционната зала. Както в музея на Вазов, така и тук снимахме само отвън. За съжаление, времето започна да ни притиска и не успяхме да направим една добра разходка в Карлово, тъй като скоро щеше да мръкне и нямаше да можем да видим Калофер през деня. Въпреки това успяхме и хванахме последната дневна светлина в Калофер. Главната ни цел беше да посетим паметника на Христо Ботев. Той се намира в централните части на града, извисявайки се гордо над калоферци. Паметникът е висок 14,4 метра, а ако се брои пиедестала е висок общо 25 метра. Огромната статуя, която е и символ на Калофер, е изградена от професор Димитър Даскалов, архитект Иван Николов и Лъчезар Даскалов през 1986 година.
така, видяхме залеза на слънцето измежду облаците и отсрещните хълмове и успяхме да се полюбуваме на прекрасната гледка. Това беше нашата разходка. Абонирайте се за канала, цъкнете камбанката и до нови срещи. Чао!